Добър вечер, приятели! Искам да ви покажа това място. Намира се в Арадипо. Снощи тук имаше много хора. Кмета тук е открил светлините, коледните и посрещането, весело посрещане на коледните празници. Ето, това е мястото. Тук снимки за децата. Сцена, снощи ето е имало деца, танци, песни, много хора. И магието Христогенон, Аргизи, Едо. Ето, постарали са хората, благодарение на кмета на Арадипо. Тук е сцената голямата. Добре, че сега е празно и още е рано, няма много хора, по-късно ще излезнат. Така на спокойствие да снимам, да ви покажа. Ето тук къщичките. Това всичко е направено с тази цел. Светлини. Като едно коледно селище. Ето с часовника отгоре. Тук е друга сцена. Пак за танци. Ето е голямата елха. Много блестяща, красива, с голяма звезда. Тук различни детайли. Пак радост за очите, за хората и за децата. Снежен човек, това много ми хареса. Много хитра идея, закачлива. Малкото как се гледа. С големия снежен човек. Агиос Василис, естествено. Ето е. Галюше! Кажи здравей, Галюше! Моята малка Галиша. И тя снима. Браво! И тя снима, и тя си прави видео. Нещо взима и от мен, от баба си. Ето тук. Дядо Коледа с Финера. Да, бабче, показваме. Ето къщата отсреща. О, ми там другите къщички отсреща. Виж колко са красиви там. Да. Това е голяма къща, цялата веранда. Тераса украсена. Тук свеща. Ето го тук един елен. Да ви кажа, миналата година. Ето, счупени са му. Счупени са му рогата. Всяка година ги слагат. Тази година са измислили. Са им сложили шапки, за да не им се виждат, че са ми счупени рогцата. Ето ги еленчетата. Тишко. Моето момче. И отивам да ви покажа изненадата. Идвам! Ето малката Галя ма вика да ви покажа изненадата тук наистина на това коледно селище тук. Ето сега изненадата. Миналата година, излезни са навън. Бяха шаренки агънца, много закачливи, играеха си с тези лампички, тук ги дърпаха. Ето ги, сега са докарали белички. Какво милички хубавки? Да, и Лада ще погала, пи вода. Ми да, какво? Ето, сложили са им тук. Виж какви рокца има, значи това е момченци. Това където има рокца е момченци. Бачи, какво момиче ли си? Кротичките те. Ето каква хубава каштурка са измислили. За животните, за атракция. Това е тяхната каштурка.
Имат си тук, ги хранат. Ето, някой се грижи за тях. Имат си вода. Естествено звездата на тяхната къщичка. Много сте ми сладички, жадни ли сте? И завършваме пак с елхата. Хубава вечер ви желая и до нови срещи!